сега ще се надявам да се намери компромисен вариант, така че да има стъпка назад и от страна на България, и от страна на Русия. Не вярвам да се стигне до скъсване на дипломатическите отношения. За мен най-добрият вариант е тези наредби да бъдат преразгледани в един двустранен диалог и там, където наистина има доказателства, там, където има съмнения, да бъдат съответно и отзовани дипломатите от руска страна. Аз мисля, че това е единствения полезен ход. Да се върви на радикални решения в едната и в другата посока, смятам, че нито една от двете държави няма полза в момента. А що се отнася до начина, по който беше проведена цялата тази процедура, мисля, че вече достатъчно ясно стана. Четвърти или пети ден никой в държавата не може да поеме отговорността, кой е взел това решение. Вчера по време на връчване на мандата се получи един много сериозен, много конструктивен разговор с представителите на Продължаваме промяната. Кой ще бъде техния избор и кой е техния избор, това разбира се е тяхно решение. Те са решили господин Василев, досегашния финансов министър и вице-премьер. Единственото нещо, което мога да направя пред вас, е да му пожелая успех в консултациите и в съставяне на следващия кабинет. Той начерта пред нас една много амбициозна програма за следващите 6 месеца, впрочем всичко това, което не беше свършено до този момент. Ще потърси мнозинство в рамките на този парламент. Аз останах лично с впечатление, че той ще се опита да прави правителство с мандат и затова му желая успех. От разговора, който продължи доста дълго, наистина стана ли ясно, Кирил Петков ще остане ли в кабинета като някакъв? Не коментираха този въпрос по никакъв начин. Коментирахме най-вече ситуацията около бюджета, това, което беше прието. Параметрите са добри. Важното е наистина сега да бъде овладяна инфлацията, за да не стане така, че тези добри мерки и резултати, които се получиха в крайна сметка, да не бъдат изядени скоро. Станахте ли с впечатление, че ще намерят мнозинство в парламента, сегашната конфигурация не го дава? Бяха умерени оптимисти или умерени песимисти някъде на средата. Казаха, че ще продължават разговорите с определени народни представители, каквото и да означава това, така че предстои да видим. Но това, което лично на мен ми хареса, е, че този път като че ли нямаше заявка непременно да намерим мнозинството, а по-скоро да се обединяват народните представители около тези приоритети, които бяха начертани, които, уверявам ви, няма да срещнат никаква съпротива от наша страна, защото това бяха и нашите приоритети още от 2020 година. Вероятно, за да не стане както до сега, една чудесна намерение, коалиционни споразумения, в крайна сметка резултатите са доста скромни.